Здравейте на всички и поздрави по диагонала. Днеска трябва да се направя е такива малки рамчета за оплодните съндъчета. Когато се съединят тези рамки, се получава магазинна рамка Дадан Блатовска. Хайдете. И преди малко нарязах восъчните пити, готовите. Все още не си ги правя сам. Получава се от една 4 броя. С малко изрезки отстрани, които се събирам задължително. Ползват се за други нужди. Та така, започваме да ги така, нареч, така да ги кажа да ги запоя тук на самите рамки. Имам едно кутия от захранване на компютър. Има запазен само вентилатора и вътре един траф. Така около 5 ампера на 20 на 30 волта някъде. Вътре ще се сложа малко електроника за прегряване, да се включва вентилатора и няколко светодиода, които след време, разбира се, които да им показват, че машинката работи. Също така и ще бъде със стрежилен кабел с едно ключе, когато го натисна по двете дебели тежела, да се пусне напрежение, ток и по този начин да запоявам самите рамчици. Запояването се получава, когато подам напрежение на иноксовата тел. Самата тел се получава като нагревател и разтопява рамката и влиза вътре. Преди да направя това, ще трябва да ги мина телчетата с едно зигзагообразно колелце, за да ги направя така, че да не са плъзгат самите рамки. И ето с това, с тези запчати коленца се прави зигзагообразно на самата тел. По този начин. Някога става малко трудно и не навсякъде. И по този начин самата тел става по-опъната, отколкото да играе така. Не знам дали ще се види на камерата. И така. След това продължаваме, направяме ги всички такива рамки. И по този начин хем се опела телта, хем не може да се съсухри, т.е. да се изсухли самата пита надолу. Не, че тук може да се изсухли, но и така. Продължаваме напред. След като направя това, поставям восъчната основа, включваме машинката и подаваме малко ток. В случая ето това се получи. И така, с всички останали рамки. Тук можеш и малко нагоре да я доближа. Но това не е проблем. И до след малко. Yeah.